kaçan gelinim. Oo, sefan olsun baba. Ya paraları, ya euroları, ya dolarları. Oo, canına da değsin. Здравейте, скъпи приятели! Каним ви на сватбата на Ахмед и Булка Мелек на 29.07.2021 година от името на бащата Али и майка Фенлие. Ресторантът е Махмуд Паша, село Ковачево. След чуден ще бъдем там. Заповядайте всички да се веселим заедно. 29.07.2027 година. Чао, чао!